На 6 септември 2017 край Русе, компанията Delta Textile Bulgaria празнува 10 годишен юбилей, откакто съществува самостоятелно. Днес в нея близо 600 души произвеждат спортни чорапи за целия свят. Най-ярките футболни звездни отбори носят русенски чорапи по европейски и световни първенства. А хората в Русе са част от мултикултурната работна сила на 10 000 души по целия свят. Защото Delta Textile Bulgaria е част от голямото семейство на световната Delta Galil. Празникът в Русе е израз на корпоративната социална отговорност на компанията. С едно чудно парти на открито ще отбележим 10 годишнината на Delta Textile Bulgaria. 10 години, чието дни са преминали през повечето от вас и са оставили следите на усилен труд, забележителни резултати и заслужено удовлетворение. Но най-пълният дневник на тези 10 години без съмнение в сърцето и в главата на управителя на фирмата. Да поздравим с аплодисменти господин Игал Херец. Добър ден! Окей. Първо честит празник, все пак днес празник и не само на Делта. Второ, търсахме повод да смисля едно. И 10 години на нашата фабрика, това е много хубав повод да сме заедно, да празнуваме, да отчетем успехи, които сме направихме заедно. По принцип Делта в България, Игор, ако съм не греша, някъде от 2000, там някъде? 99-та, т.е. доста повече, 18 години. Обаче фабрика, в която сме всички работим, от 10 години в нашата ръце, оттам нататък ние сме фабрика, с която цялата Делта гордея. На времето, кога тази фабрика беше изградена, тя трябваше да измести капацитет и своите възможности фабрика в Израел и това нещо станало. Фабрика изминала много сериозен и хубав път. Бяхме първи, които вкарахме компютърна система, увеличихме производството, машини за IC-12, ако помните, с футболни чорапи, зелена фабрика. Сега сме първа фабрика в Делта, която реално лин фабрика. Тоест, ми сме на много хубави позиции и така искам да продължаваме. Още аплодисменти и за господин Игор Ройтман, управител на дистрибуторския център на Delta Textile Bulgaria. Делта прави специален подарък за 10 годишнината. Поименни, надписани плакети за 98 души, които са в компанията през целия този период. Сред получателите на мемориалния знак има и ветерани, и млади специалисти. Пример за кариерно развитие и израстване в работна среда. Наистина сме доволни от компания, най-вече от нашите работники. И още един път това е възможност да поблагодаря за лоялността, за това, що избрали сте Делта за своята втора дом. И това е не празни думи. И само да добавя, що имате към какво да стремитесь още, защото ние сме с Игор за двамата, горе-долу 50 години в Делта. Затова има какво да правите. Скъпи приятели, искам да ви кажа, че освен на нас с забавата, ще бъдат взети и хора от вас в ролята на жури, освен тези, които ще играят в игрите. Първата игра се нарича Таратория и това е нашата фета.
Штафета, в която отборите се състезават в приготвяне на таратор, а публиката се забавлява. Значи, получава само този от вас, който стигне догоре, получава първо своето кисело мляко, много внимателно слиза надолу, без да се припие, и се връща при отбора си. В момента, в който се върне, тръгва за разъвачията. Жури, съставено от най-добрите познавачи, определя носителите на наградите в тараторията. Следва конкурс за най-добре приготвени домашни вкусотии – лютеница и домашна ракия, баница или мезета. Няколко часа по-късно победителите и в този конкурс получават своето признание. За най-добра ракия журито провъзгласява ракията, която се създаваше под номер 10 и е представена от От предоставените днес лютеници, журито хареса най-много тази с номер 2 на Андриана Пасева. Къде ми хликата хляб? Сема си да бъркаш. Благодаря. И да ти е сладко между време. Благодаря. Обаче, където е текла ракия, там тече и баница. Теодора Ангелова. Делта Текстил България произвежда 15 милиона чифта чорапи годишно. Така че, какво по-естествено на празника да има специално разработена игра с чорапи? Казва се чорапен теглич. Залогът е от кенчета, през тек, тъчак до каса бира. А условието? Отборите сами да оплетат въжето за теглича от чорапи и да си вземат наградите. И така, готови ли сме? 5, 4, 3, 2, 1, старт! Как се пуснаха мъжетата просто като хвърчила? Дърпай, дърпай, дърпай! Не, трябва да се вържи отново! Дърпай! Добре го вържи! Така и сега бързо обратно, ако се не гледа! Казата вече изчезна! Балонен дартс. Това е името на следващото забавление. Момичетата на късмета редят балоните, а задачата на отборите е да оцелят само балоните с определен цвят. Късай!
Когато бях във втори клас, не ми даваха да хвърлям стрелички, защото винаги улучвах духато на другарката във света. Няколко отбора от по петима души се включват в една от най-древните забавни игри – дърпане на въже. Мъжка работа и въпрос на сила – не само. Нежният пол се включва първо за цвят, а след това истински се амбицира с два изцяло дамски отбора и с много повече от петима участници в отбор. А най-добрите побеждават, разбира се. Така? Имате ли достатъчно въже за хващане? Така, хванахте ли всички както трябва? Готови? Текли! Дори на земята се съпротивляваха до последен дъх. И така, момичета, отново опънете въжето. Теги! Дай! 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 На рожден ден като на рожден ден, с торта и снимка на рождениците. С цветовете на логото на компанията и с усмивките на всички празнуващи. 60 кг сладко изкушение в бяло и зелено за повече от 600 души. Атракцията си заслужава вниманието и апетита. И общите снимки, и селфита за споделяне с близки и приятели по целия свят. Thank you.
След енергията на традиционното българско хоро, празникът продължава с занимания по интереси. Някои избират сцената и микрофона за караоке, а други се ориентират към спортния терен. Всяко нещо има край и този празник също. А участниците си тръгват, устремени към своите делници и с надежда за бъдещи празници в семейството на Delta Textile Bulgaria.